Здравейте, приятели! Искам днеска да ви представя две чанти, ръчна изработка с бродерия, по поръчка на клиентка. Размерите са 30 на 30. Тя пожела с дълги дръжки да бъдат чантите. Дръжките са около 30 см. И поиска да няма ципови отгоре. Чантите са без цип. Има вътрешен цип с подплата, но отгоре нямат цип, така пожела клиентката. Смятам да направя и други такива подобни. Ето тук пак с ципчи. Смятам да направя и други подобни, само че с цип. Понеже аз съм от жените, които се притесняват от джипчии и предпочитам да си има едно ципче отгоре. Да, може да е затворена чантата, но жената искаше така. И аз работя така, както ми кажат клиентите, за да бъдат доволни. И това е, което направих за нея. Тя е много доволна от резултата. Ще направя подобни модели, но както ви казах, с ципче отгоре. Мисля, че така ще бъде по-добре. Напишете ми вие как харесвате чанти, с дълги дръжки или с къси. Понеже аз мисля да направя с къси и с дълга регулируема дръжка. Да не е така с две дълги. Но има хора, които предпочитат с две дълги. Тя ми го каза няколко пъти, че иска да са две дълги дръжки. Не иска да има къси. И аз си го направих така. Хубав ден от мене. Който иска да поръча, да има на предвид, че понякога се бавя с месец и половина, защото имам поръчки, така че на време поръчвайте. Хубав ден от мен и целувки!